Възлюбени, не вярвайте на всеки дух, а изпитвайте духовете дали са от Бога, защото много лъжи пророци излязоха по света. По това познавайте Божия дух. Всеки дух, който изповяда, че Исус Христос дойде в плът, е от Бога, а никой дух, който не изповядва Спасителя, не е от Бога. И това е духът на Антихрист, за когото сте чули, че идва и сега е вече в света. Вие сте от Бога, дечица, и сте ги победили, защото този, който е във вас, е по-велик от онзи, който е в света. Те са от света, затова светски говорят и светът тях слуша. Ние сме от Бога. Който познава Бога, нас слуша. Който не е от Бога, не ни слуша. По това разпознаваме духа на истината и духа на заблудата. Възлюбени, да се обичаме един друг, защото любовта е от Бога. И всеки, който обича, е роден от Бога и познава Бога. Който не обича, не е познал Бога, защото Бог е любов. В това се яви Божията любов към нас, че Бог изпрати на света своя единороден син, за да живеем чрез него. В това се състои любовта, не че ние сме възлюбили Бога, а че Той възлюби нас и прати сина си, като умилостивение за греховете ни. Възлюбени, понеже Бог така ни е възлюбил, Той и ние сме длъжни да се обичаме един друг. Никой никога не е видял Бога, но ако се обичаме един друг, Бог пребъдва в нас и Неговата любов е съвършена в нас. По това познаваме, че пребъдваме в Него и Той в нас, защото ни е дал от духа си. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец прати Своя Син да бъде Спасител на света. Ако някой изповяда, че Исус е Божият Син, Бог пребъдва в Него и Той в Бога. И ние сме познали и сме повярвали в любовта, която Бог има към нас. Бог е любов, и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в Него. В това се усъвършенства любовта в нас, че имаме дразновение в съдния ден, защото както е Той, така сме и ние в този свят. В любовта няма страх, а съвършената любов пропъжда страха, защото страхът има в себе си наказание, и който се страхува, не е стигнал до съвършенство в любовта. Ние обичаме Него, защото първо Той възлюби нас. Ако някой каже, обичам Бога, а мрази брат си, той е лъжец, защото който не обича брат си, когото е видял, не може да обича Бога, когото не е видял. И тази заповед имаме от Него: който обича Бога, да обича и брат си. Всеки, който вярва, че Исус е Христос, е роден от Бога, и всеки, който обича родителя, обича и родения от Него. По това познаваме, че обичаме Божиите чада, когато обичаме Бога и изпълняваме Неговите заповеди, защото това е любов към Бога, да пазим Неговите заповеди, а заповедите Му не са тежки, защото всичко, което е родено от Бога, побеждава света. И тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. И кой побеждава света, ако не е този, който вярва, че Исус е Божият Син? Това е Исус Христос, който е дошъл чрез вода и кръв, не само чрез водата, а чрез водата и чрез кръвта. И Духът е, който свидетелства, понеже Духът е истината, защото три са, които свидетелстват: Духът, водата и кръвта, и тези три са съгласни. Ако приемаме свидетелството на човеците, свидетелството на Бога е по-важно, защото това, което Бог заявява, е, че Той е свидетелствал за Сина си. Който вярва в Божия Син, има това свидетелство в себе си. Който не вярва на Бога, направил го е лъжец, защото не е повярвал на свидетелството, което Бог е свидетелствал за Своя Син. И свидетелството е това, че Бог ни е дал вечен живот и че този живот е в Неговия Син. Който има Сина, има този живот. Който няма Божия Син, няма този живот. Това писах на вас, които вярвате в името на Божия Син, за да знаете, че имате вечен живот, и да вярвате в името на Божия Син. И дразновението, което имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша, и ако знаем, че ни слуша, за каквото и да попросим, знаем, че получаваме това, което сме просили от Него. Ако някой види брат си, че извърши несмъртен грях, нека се моли и Бог ще му даде живот, т.е. на онези, които се грешават несмъртно. Има смъртен грях, не казвам за него да се моли. Всяка неправда е грях, и има грях, който не е смъртен. Знаем, че всеки, който е роден от Бога, не съгрешава, но онзи, който се е родил от Бога,
пази себе си и лукавият не се докосва до него. Знаем, че ние сме от Бога и целият свят лежи в лукавия. Знаем също, че Божият Син е дошъл и ни е дал разум да познаем истинния Бог, и ние сме в истинния, в Неговия Син Исус Христос. Този е истинския Бог и вечен живот. Дечица, пазете себе си от презвитера до избраната госпожа и до нейните деца, които аз наистина обичам, и не само аз, но и всички, които са познали истината, заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде с нас до века. Благодат, милост, мир да бъдат с вас от Бога Отца и от Господ Исус Христос, Син на Отец в истина и любов. Много се зарадвах, че намерих някой от чадата ти да ходят в истината, както приехме заповед от Отца. И сега, Госпожо, умолявам те, не като че ти пиша нова заповед, а тази, която имахме от начало, да се обичаме един друг. И любовта е това, да ходим по Неговите заповеди. Тази е заповедта, в която трябва да ходите, както сте чули от начало, защото много измамници излязоха в света, които ни изповядват идването на Исус Христос в плът. Такъв човек е измамник и антихрист. Бъдете бдителни към себе си, да не изгубите онова, което сте изработили, но да получите пълна награда. Никой, който върви напред и не пребъдва в Христовото учение, няма Бога. Този, който стои в учението, той има и Отца и Сина. Ако някой дойде при вас и не носи това учение, не дейте го приема вкъщи и не го поздравявайте, защото който го поздравява, става участник в неговите зли дела. Имам много да ви пиша, но не искам да пиша с книга и мастило, обаче се надявам да дойда при вас и да поговорим лице в лице, за да бъде радостта ни пълна. Поздравяват те чадата на твоята избрана сестра. От презвитера до любезния Гай, когото обичам. Възлюбени, моля се да благоуспяваш във всичко и да си здрав, както благоуспява душата ти, защото много се зарадвах, когато дойдоха някои братя и засвидетелстваха за твоята вярност, че ти ходиш в истината. Няма по-голяма радост за мен от това, да слушам, че моите чада ходят в истината. Възлюбени, ти вършиш вярна работа във всичко, каквото правиш за братята и то за чужденци, които свидетелстваха пред църквата за твоята любов. Добре ще направиш да ги изпратиш както подобава пред Бога, защото за Христовото име излязоха без да вземат нещо от езичниците. Затова ние сме длъжни да посрещаме такива с радост, за да бъдем съработници за истината. Писах няколко думи до църквата, но Диотреф, който обича да бъде пръв между тях, не ни приема. Затова, ако дойда, ще му напомня за делата, които върши, като дърдори против нас лоши думи, и като не се задоволява с това, той не просто сам не приема братята, но възпира и тези, които искат да ги приемат, и ги гони от църквата. Възлюбени, не подражавай на злото, но на доброто. Който върши добро е от Бога, който върши зло не е видял Бога. За Димитрий се свидетелства добро от всички и от самата истина, а още и ние свидетелстваме и ти знаеш, че нашето свидетелство е истинно. Имах много да ти пиша, но не искам да ти пиша с мастило и перо, и се надявам скоро да те видя и да поговорим лице в лице. Мир на теб! Поздравяват те приятелите! Поздрави приятелите по име!